Добър вечер, Деси. Днес на срещата при омбудсмана Майя Манолова се събраха не само представители на институциите, а и много хора с техните лични истории. Основната цел на кампанията е да се намерят законодателни алтернативи и така да се разпише закона, че децата останали с един родител да могат да получават постоянна персонална помощ. Повече обаче по темата ще говорим с омбудсмана Майя Манолова. Добър вечер. Добър вечер. Госпожо Манолова, започвате тази кампания само 2-3 дни след Коледа. Кое ви провокира всъщност? В основата на кампанията е Златина Хаджипанайотова, майка на три деца, която ги отглежда сама, тъй като съпругът ѝ е починал. Тя не може да получи наследствена пенсия, тъй като нейният починал съпруг не отговаря на изискването за осигурителен стаж от 5 години. Не може да получи и персонална пенсия за своите деца, тъй като изискването за доход е на член от семейството да се падат сума под 65 лева, което е абсурдно, което е несправедливо. Кой днес в България може да живее с 65 лева? Но това са условията за държавата да подкрепи децата на починал родител. Затова започваме кампания, в която се включиха много други родители, майки в сходна ситуация. Поканихме институциите, които днес се включиха на събитието в институцията на омбудсмана. Ще настояваме първо за законодателни промени, да отпадне изискването за осигурителен стаж на починали родители на възраст до 25 години. Има един случай в Габрово, случаят на Борислав, неговата съпруга студентка е починала. Естествено, че няма осигурителен стаж и сега детенцето не може да получи наследствена пенсия. А за по-възрастните починали родители да се намали изискването за стаж. В случаите, в които е невъзможно да се получи наследствена пенсия, да бъде предоставена персонална пенсия на детето си рак, като ще настояваме в наредбата за пенсиите и осигурителния стаж да отпадне изискването за доход. Тоест и семейства, които получават повече от 65 лева, от 1 януари 75 лева на член от семейството, да могат да получат подкрепа от държавата, защото другото е изключително несправедливо. На практика децата са наказани. Наказани са от държавата, от институциите, за това, че техният починал родител по някаква причина не се е осигурявал. Дори тази причина да е вина на родителя, а има много случаи, в които той просто не е бил във възможност да се осигурява, не трябва детето да плаща за това. При вас така ли е, че се получават много писма от такива родители с други подобни или близки, или такива казуси? Какво ви казват хората? Хората търсят отчаяно справедливост, особено когато става за децата им. Те са готови да се борят до край. Аз ги разбирам и ги подкрепям, защото това е най-важното. Това е което ще остане след нас, за да продължи България, децата. Например, проблемът със стипендиите на децата сираци също беше поставен днес при старта на нашата кампания. Абсурдна ситуация, при която за да получи стипендия едно дете сирак, трябва да има завършено основно образование. Тоест децата до 7 клас няма как да бъдат подкрепени от държавата за това, че учат, а със сигурност на тях са им необходими обувки, храна, учебници, помагала, които струват и за тях толкова, колкото и за децата с двама родители, така че те имат нужда от тази подкрепа и трябва да им бъде предоставена. В крайна сметка, за каквито и суми да става дума, аз съм сигурна, че на фона на държавния бюджет не става дума, Бог знае за какви пари. Надявам се институциите да извадят едни разчети, за да видим каква е цената на страданието на децата сираци, да видим за каква цена, която бюджета спестява, те са лишени от подкрепа от държавата и тогава заедно да решим дали тези пари не трябва да отидат точно за децата сираци. Защото държавата, това сме ние, гражданите. Защото бюджета, това са нашите данъци. Когато става дума за деца, мисля, че трябва да се чува гласът на гражданското общество.
Казахте днес и в началото на кампанията, и пред институциите, и пред хората, които се бяха събрали при вас, че още в началото на следващата година започвате с една кръгла маса. Какво да очакваме от тук нататък? Очакваме институциите, които днес, тъй като инцидентно покрай Коледа ние започнахме тази кампания и бяха наистина уведомени в последния момент, изпратиха експерти, които нямаха правомощия да заявят позиция. Но се надявам, тъй като е достатъчно добре озвучен проблема със старта на тази кампания, да имат време да осмислят своите отговорности и промяната на своето поведение, така че на кръглата маса, която ще организираме в началото на следващата година, първо институциите да извадят разчети за колко деца става дума, за какъв размер на пенсии, да направят техните предложения и след това по по-лесния начин, като единомишленици, да постигнем промяна в законодателството, така че да има краен резултат. Наистина мисля, че каузата е толкова болезнена, толкова е несправедлива ситуацията, че няма да ми се наложи цяла година да обяснявам нещо очевидно, че едно дете сирак трябва да бъде подкрепено. Трябва да бъде подкрепено да расте и да има равен достъп, както всички останали деца, и до образование, и до училище, и до спорт, и до здравеопазване, и до всичко, и че са му необходими минимум средства, за да расте наравно с другите деца. Благодаря ви за този разговор. Омбудсманът Майя Манолова в денят, в който постави началото на кампания в помощ на всички деца, останали с един родител. Кампанията продължава и през новата година. Ще следим и ще ви информираме как продължава тя. А всъщност тази вечер по канал 3 от 22.30 може да видите и целият запис от началото на кампанията тук в сградата на омбудсмана. Днес толкова по темата. Деси към теб.